кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Започна Европейското първенство по билиард за юноши. Откриването на събитието, което събира над 250 участници от 30 държави, се състоя снощи в зала Арена Петрич, преобразена и напълно оборудвана за първенството. С националните знамена на своите държави излязоха състезателите, а знамето на България беше в ръцете на 15-годишният Васил Съндъкчиев от Петрич. И България! And now, ladies and gentlemen, the host country, Team Bulgaria! В приветствените си думи при откриването на Европейското по билиард за юноши, кметът Димитър Бръчков каза, че Петрич има опита при приемането на държавни и международни първенства през годините, но отчете и огромното доверие, гласувано от Европейската билиард федерация, че ще бъдат изпълнени условията и за това домакинство. Това е изключително значимо събитие за Петрич, за България, за Европа, а именно Европейското състезание по билиард за юноши. This meaningful event, and that is the European Pool Championship, is going to take place here in Petrich. So welcome everybody. Разбира се, неговото провеждане е резултат от изключително упоритите и последователни усилия години наред на господин Бошков, президент на Българска билиард федерация, и категоричната подкрепа на Европейската билиард федерация в лицето на господин Лендерс. Всички ние, община Петрич, ясно съзнаваме доверието за организацията на събития от такъв висок ранг. Разбира се, знаем, че това е изключително имиджово за Петрич на територията на цяла Европа. От друга страна е доверие и това води със себе си и огромна отговорност. Президентът на Българската билиард федерация Георги Бошков отбеляза, че години са били нужни, за да може Петрич да се впише в билиардната карта, първо на страната, а после и на Европа. Той благодари за огромната подкрепа, получена до момента, за да се случи Европейското първенство в Петрич. Искам да изкажа най-искрени благодарности към президента на ИППФ, мистър Лендърс, за гласуването доверие към нас, за дадения ни шанс да бъдем домакини на най-големия форум. Искам да го уверя, че правим всичко възможно да отговорим на очакванията. Дадохме всичко от себе си. И ако има някакви грешки, а то такива сигурно ще има, то ние ще се научим от тях и ще ги превъзмогнем и ще покажем, че сме един добър бъдещ партньор и един добър организатор. Също така, не на последно място, искам да благодаря на цялата администрация на община Петрич, на председателя на Общински съвет господин Георги Тренчев, на Общинския съвет и на всички, които бяха на разположение по цял ден, вдигаха телефоните си, бяха неотлъчно до мен и допринесоха това събитие да се случи. Президентът на Европейската билиард федерация Гри Лендърс похвали усилията на своя колега в България Георги Бошков и свършената комплексно работа по подготовката на домакинството за първенството. Благодари за подкрепата и на местната власт в Петрич. After a week of preparations. Само след седмица подготовка мога да кажа, че съм изумен. Искам да кажа голямо благодаря на кмета на община Петрич, господин Димитър Бръчков, и на президента на Българската национална федерация, господин Георги Бошков, за всички усилия, които положиха. Добре, свършена работа. Партньорите са важни, особено дългогодишните спонсори, и искам да изкажа голяма благодарност на тях. И от името на Европейската билиардна федерация ви пожелавам прекрасен престой и успешен турнир. Като президент на Европейската билиардна федерация обявявам Динамик Билиард, Европейско първенство по билиард за юноши под 17 и под 19 години, за открито. Участниците в Европейското първенство по билиард за юноши и гостите на Петрич бяха поздравени от гайдарски състав Гоце Делчев и петричките русали с невероятни изпълнения.
кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.